Моля? Да. Благодаря. Много се извинявам, скъпи дами, но може ли кратката версия? На кого какво му е сложно? Вероятно на някого нещо му е сложно, когато не го познава. Дали сме дошли тук да ни обяснявате кой прави трохите в кухнята, кой забрави ютията включена и предизвиква пожари? Айде по същество. Имаше обвинения с... Какво имаше? Нас не ни интересува. Вие сте, част от вас сте народни представители. Дали на вас е било сложно да направите конгрес, протокол, нотариално заверена декларация? Имаше обвинения, че се е стигнал до умишлено Това си ваши обвинения. Ние не ви плащаме заплатите, за да ни разказвате историята от кухнята. Кажете, каква е вашата задача като партия? Може ли? А може ли Тона да е малко по-любезен? То ми е изключително любезен и уважителен, знам, че можете скъпи и дами. друго, но имайте малко търпение. Ние също сме неопитни и не бива да сте опитни, ние не сме длъжни да бъдем ваш тренажор. Разбира се, че не сте длъжни. Гответе се, но е добре да запазим добрия явете. тон в това нещо. Тон е много добър. Обяснявам ви каква е задачата на народните представители. 10 000 заплата се получава за законодателна дейност, за работа в парламента. Ще имате възможност да зададете въпрос. Нека да дадем възможност на хората да кажат. Аз кога ще си задам въпроси или не, вие няма да ми определите. Рано ви е още. Рано ви е още да се държите по този начин. Губите. Така че стегнете се и говорете по същество. И къде е Ивелин Михайлов, например? Обадете му се и вижте къде е Ивелин Михайлов. Обадете се на Ивелин Михайлов. Може ли да помолим за същество? Дайте, защото много хора искаме да се задаваме въпроси, да ви доизслушаме. Тъй като репликата беше отправена към мен, искам да дам пояснение. Към вас изобщо казах. Да, че темата, която е на пресконференцията, която даваме, тя е предварително обозначена и тя не касае работата на нашите народни представители, а касае точно запознаването с председателката на партия Величие и процедурата, поради която се е стигнало до там, че полковник Марков не е станал председател на партията. Това е предварително зададена тема и ако тя не представлява интерес за вас, аз нямам вина за това. Добре. Вие може да зададете каквито си искате теми, но аз обясних обществения интерес на какво се формира и използвам, че председателката говори в момента. Благодаря ви, нека не губим повече време. И субсидията се получава също така, нали така, за спечелени избори и за идеи. Точно така. Аз благодаря и ще помоля само още малко търпение да ви прочета декларацията на Централния съвет на партия Величие и ще имате възможност да си зададете въпросите. Ако може, кажете, кои са имената в този Централен съвет? От чие име е това? Умишлено няма да ги кажа и по-късно ще обясна защо имаме такава политика. И защо така смятаме и защо така подхождаме. Защо? Какво? Колегата е прав. Ще отговоря на въпросите. Просто няма да кажа имената на хората. Това е. Вижте, нашия партиен живот, това не е публичен. Така че аз не съм длъжна да изнасям. Не съм длъжна да изнасям информация. Excellent, my dear. Да. Информация. Excellent, my dear. Да. Excellent, my dear. Да.